Броени часове остава до най-светлият християнски празник – Рождество Христово. Нека го посрещнем в здраве и мир. Аз съм Гергана Добрева. Вие сте с предаването за здраве и медицина Пулс. Само след минута ще ви срещна с един от отличените от Българският лекарски съюз медици. Той е лекар на 2022 година в категория дългогодишна дейност в областта на медицината и активен принос в развитието на специалността. Вижте кой е той. Професор доктор Константин Чернев завежда клиника по вътрешни болести в Университетската многопрофилна болница за активно лечение София Мед. Той е национален консултант на България по вътрешни болести и досегашен ръководител на Университетската катедра по пропедневтика на вътрешните болести на Медицински университет в София. Специализирал е в институти и болници в Тюбинген и Хановер, Германия. Има златен медал като гост-лектор в Словения. Член е на български, европейски и световни организации по гастроентерология и ендоскопия, на Световната асоциация по трансплантация, на Европейската група за проучване на инфекцията с хеликобактер пилори, на Международната академия на науките със седалище в Мюнхен. През 2022 година професор Чернев е удостоен от Българският лекарски съюз с приза лекар на годината в категорията дългогодишна дейност в областта на медицината и активен принос в развитието на специалност. Днес е гост на Пулс. Добре дошъл, професор Чернев, в студиото на Пулс. Изключително ми е приятно, че точно на Коледа сте мой гост. Добър ден. На мен също ми е приятно да бъда при вас. Добре, започваме разказа за вашия професионален път. Кой ви изкуши да тръгнете по пътя на медицината? Може би направлението на родителите ми. На времето като ученик бях спортист. Харесвах такива специалности като география, история. Но така се оказа, че след ходенето като войник кандидатствах медицина и започнах вече попрището на медицината. Нека да кажем всъщност, че вашият баща също е лекар. Да, моя баща е лекар. Беше лекар, хирург. Стар български хирург. Професоре, вие сте завършил медицина през 1969 година и да. Повече от 50 години сте посветили да работите с болните хора. Има ли нещо в тези години, които ви научи пациентите? Пациентите са ме научили да бъда дисциплиниран, да отговарям на изискванията и на действията, които трябва да предприемам при тях, защото те изискват това и им се полага това. Грижите, диагностицирането им и лечението им. Връщам ви години назад към онзи първи момент на работа. Разкажете ми, къде бяхте като млад лекар? Какви са спомените ви от първото ви работно място? Първото ми работно място беше в моя роден град, в отделението по вътрешни болести. Спомена, който имам, аз съм започнал декември 69-та година. През лятото едно голямо отделение от 60 пациента, най-различни в целия спектър на медицината. Тогава тежки инфаркти, пороци, други сърдечни, ме оставиха за 20 дена само в отделението. 5-6 лекара, всички опитни и добри, от които се учих, излязоха в отпуска и аз 20 дена прекарах в болницата. Ходих от време до време до къщи да се туалирам, да се преоблека и 20 дена през лятото отговарях за всичките тези пациенти. Как се ориентирахте към специалността гастроентерология? Тя е много интересна специалност. Тогава, когато работех в Казанлък, в общо отделение по вътрешни болести, мечтаях кардиология, ендокринология, такъв интерес имах. И бяха обявили аспирантури. И се явих за две аспирантури. Едната в гастроентерологията, върху черния дроб беше обявена аспирантурата и втората в ендокринологията.
тогава професор Андреев, беше един стар ендокринолог, върху инсулинозависим диабет, Лангерхансови острови и така. И спечелих и двете места. И в ендокринологията, и в гастроентерологията. И понеже беше обявен черен дроб, един орган, който представляваше интерес и всичко около него се разви след като аз започнах де-факто да работя, избрах тази аспирантура при академик Ташев. Новото, различното? Моя първи учител. И тогава дисертацията стана хубава, благодарение на нея. След това пък бях избран за Хумболдтов стипендиант и започна немската одисея, в която съм работил. Разкажете ми за нея, професоре, и защо не останахте в Германия? Работил съм на две места. Бил съм 3 години Хумболдтов стипендиант, което е рядкост. Обикновено стипендията е за година или година и половина. Направил съм две открития и бях и награден от това и удължен срока на Хумболдтовата специализация. Тогава посланника на Германия включи апаратура 150 000 марки, което беше награда, и я дадоха в ИСУЛ, където работех вече като асистент. Тогава се занимавах с наука, не с пациенти. Такъв беше периода. Така започват обикновено младите лекари, което е най-добрия път, според мен, особено в зависимост от специалността. Клиничните аспирантури са малко по-трудни, но тогава и в България се правеше наука, може да се каже. Имаше институти, имаше лаборатории, имаше доста институции, които се и средства, с които се правеше наука. Но де-факто напредъка в медицината започна пак след моето стъпване в нея, и тя претърпя много голямо развитие. Гастроентерологията се разви изцяло през тези 50 години. Кажете ми за онези големи, важни събития, които вие, лекарите, така с радост ги използвате, защото помагат на пациента. Ще ви кажа. Например, ендоскопиите, ендоскопските методи, модерни с флексибилни ендоскопии, дойдоха за първи път в България 70-та година. Аз съм свидетел на това. Гастроскопия, колоскопия. След това, постепенно напред годините, се разви учението за хеликобактер пилори, излекуване на язвената болест. Сега не оперираме стомах. Много от хирурзите не знаят да оперират стомах, защото не се правят резекции на стомаха вече. Сега се правят гастриктомии, главно при туморите. След това напредна доста учението за хепатитите. Откриха се хепатит Б, С, Д, всички. Един след друг. Разви се имунологията. Започнаха в момента най-актуален остава въпроса при хепатит Б. Въведохме ваксината срещу хепатит Б. Едно нещо, с което България трябва да се гордее. На времето с доцент Върлева, сега, която още работи в Института за заразни и паразитни болести, професор Мечков и аз. България е първата държава, която е въвела вакцинацията срещу хепатит Б, което много деликатно се премълчава. След Тайван, която е зона обособена от Китай, където има много хепатит Б, България е втората държава в света и първата в Европа въвела вакцинацията срещу хепатит Б. Това е много голямо постижение, защото ние сме на границата между по-ниската честота на Запад и много по-високата честота на Изток.
И сега вече нямаме млади хора с хепатит Б. Единични случаи. Всички до 25 години са вакцинирани, има единични пропуски някъде. Да, професора, обаче, ако трябва да отделите онези проблеми в гастроентерологията, които виждате днес? Днес единия проблем е дефинитивното лечение на хепатит Б, за което се работи много. В момента ние вземаме активно участие също в международните проучвания. И второто е лечението на сравнително по-редките за България специфични дебелочревни заболявания, улцерозен колит и болест на Крон. Там от 10 години, малко повече от 10, имаме биологична терапия, която сега много се разширява във връзка с напредъка на молекулярната биология, на генетиката. И това е причина също едно поле за работа. Това са двете основни направления. Много напредна е инструменталната диагностика, оперативната ендоскопия, с която също се спестяват много големи и тежки операции, РЦП, папилотоми, различни стентови при тумори, нелечими и нерезектабилни, на хронопровод, на стомах, на дебело черво, на жлъчни пътища. И този раздел, ендоскопският в медицината, също напредна много. И тук имаме също да догонваме малко, за да може методите да покрият равномерно цяла България. Връщам ви отново към семейството, за да кажа, че вашият син е всъщност трето поколение лекар. Нали така? Вие ли го изкушихте, професоре? Да. Може би аз съм причината. Имаше спорове, право или медицина на времето. И избрахме пак медицина. Но той работи, дерматохирург е, дерматоонкология се заминава и той е професор, един от младите професори, с много активна публикационна дейност. Да сте живи и здрави. Да сте живи и здрави, професор, цялото семейство. И вървим към финала на нашата среща. Искам да ви попитам днес, кое ви кара да се чувствате щастлив и кое ви кара да бъдете угнетен? Много особени категории. Угнетен, понякога ядосан от най-често от ежедневието и от работата в болницата. Изключваме вкъщи. Щастлив съм, когато нещо пак някакви действия, някаква работа завършат с добър резултат. И когато близките около мен са живи, здрави и се развиват внуците, се учат добре и така. Пълно семейство със здрави, със щастие ви пожелавам съвсем на финала. Мерси. За вашата рецепта, за свежа памет и добро физическо здраве, защото, професоре, вие ги притежавате. Рецептата е работа. Работа. Да. Чудесен финал. Желая ви светли празници, весело посрещане на Рождество Христово до вечера, а ние прекъсваме за реклама, но останете с нас, за да видите коя е красивата пловдивчанка, станала два пъти професор. Продължаваме срещата с лекарите, които бяха отличени от Българският лекарски съюз през изтичащата година. Тя е доктор на певците, учен и много стилна жена. Тя е професор Диляна Вичева, с която ни среща Илян Велков. Запознайте се с професор Диляна Вичева. Тя е лекар със специалност уши, нос и гърло. През годините излекувала хиляди хора, а сред нейните пациенти са известни оперни певци. Професор Вичева беше наградена като лекар на годината в категория дългогодишна дейност в областта на медицината и активен принос в развитието на специалност. Аз съм доктор Диляна Вичева.
Професор Вичева е преподавател и заместник ректор по международно сътрудничество и проектна дейност на Медицинския университет в Пловдив. Професор Вичева, весела Коледа! Весела Коледа на всички българи! Желая здраве, благоденствие, единство и нека има светлина в България! Очаквахте ли да бъдете наградена като лекар на годината в една от най-престижните категории? Това бе голяма чест за мен да бъда наградена. Не съм очаквала, но пък дългогодишният ми труд, който полагам вече повече от 25 години, съм доволна, че бе признат от всички български лекари. И то не е случайно, защото аз активно работя за вдигане на новостите в нашата специалност българска оториноларингология или ушино-гърло болести. Как се чувствате като първа сред равни? Аз се чувствам равна с всички. Не се чувствам първа сред равна. Това, което правя и целият ми дългогодишен път го показва житейски, е, че винаги съм се стремяла да бъда земен човек, да бъда наравно с всички колеги, да влизам в съпричастност и да проявявам толерантност към всички наши проблеми на българското здравеопазване, така че аз не се чувствам по-специална от тях самите. Ние сме едно цяло, което трябва да работим в единство. Намираме се в Медицинския университет в Пловдив, където сте заместник ректор по международно сътрудничество и проектна дейност. Вярвали ли сте, че ще стигнете до това високо ниво, когато сте започвали да учите медицина? И защо се насочихте именно към медицината? Медицината в моето сърце, медицината е в моето съзнание. Винаги съм искала да лекувам, да бъда съпричастна с болките и страданията на пациентите, независимо как ще са. И не само на нашите пациенти, на всички страдащи хора. Знаете, че аз се занимавам дълги години с благотворителност и това на мен ми доставя духовна хармония. И един вид да си лекар, колкото трябва да бъдеш добър лекар, толкова трябва да бъдеш и добър психолог, да умееш да изслушваш отсрещния, да умееш да вникнеш в неговия реален проблем, за да бъдеш по-успешно в своето лечение. Истината е, че никога не съм подозирала, че мога да достигна тук, но пък в същото време, с тази си позиция, в същото време, дългогодишният ми житейски път е съпроводен с множество лишения, с много труд, години наред, с много участие по конгреси, курсове, конференции и с целия свят. Вече съм на такова ниво, че участвам като достоен представител на България в кръгли маси по най-значимите наболели проблеми в нашата специалност. Взимам активно участие в всички възможни форуми, които могат да се провеждат на международно ниво. И с тези мои контакти, които имам, аз допринасям за надграждането в международен аспект и повишаване на рейтинга на Медицинския университет Пловдив, но пак искам да кажа, не само аз, а цялото академично ръководство, което сме тук и което работим, ние сме стиковани като ключ в ключалка, работим в единство, в приятелска среда и по този начин се случват нещата в най-добрия си аспект, защото не случайно ние сме номинирани тази година медицина на първо място по рейтинг от всички медицински университети в България. Как вие решихте да се занимавате с медицината и да станете лекар? Не мога да отрича заслугата на моето семейство, което в същото време не е лекарско семейство, но те ме насочиха към медицина. Аз с голямо желание пригърнах тази идея медицина и всъщност разбрах, че това е моето амплуа, това е моето аз. Какво казвате на вашите студенти, защото сега сте и преподавател? Цял живот съм била преподавател. Винаги съм им казвала на първо време да бъдат хора и да запазят хуманността в себе си. Вашият съпруг е известен професор. Как се запознахте и медицината ли е нещо, което ви свързва вечер? Да, моят професор е наистина доста известен. Той е ортопед-травматолог. Казва се професор доктор Владимир Ставрев. Медицината ни свърза още от студентската скамейка. Съвместно решихме, и то тук в Медицинския университет Пловдив, за което съм благодарна за тази карма. Това, което е при нас като семейство, е, че всеки един запази своето аз, всеки един запази своята фамилия, но в същото време ние сме непрекъснато заедно и се подкрепяме и в радости, в тежки решения. Винаги се подкрепяме и сме един до друг. Кое е нещо, което ви насочи към вашата специалност, уши, нос и гърло?
любовта към децата. Любовта към децата ми е много силна и тъй като децата изключително много страдат от заболяване на уши, нос, гърлото, просто реших, че това ще е специалността. Вие сте се насочила да лекувате уши, нос и гърло. Често гърлото се свързва с гласа. Лесно ли се лекува дарбата глас? Дарбата глас е по-скоро касаеща певците. Нали? Било, няма значение какъв род певци. В момента има бум в България на такива, които са таланти и в същото време не са подготвени за правилно пеене. За мен е предизвикателството да се занимавам с гласа. Ще кажа защо. Защото като дете свирих на пиано и много обичах да пея. До студентка включително съм пяла и съм била солист на групи или на хорове или на всичко останало. Но когато се занимавам с уши, нос, гърло, установявам и нали, това е моята професия, всъщност при мен остана хобби гласа и искам да помогна на всички тези певци, които искат да пеят правилно, по какъв начин те да го правят. Голяма част не се получава при тези таланти. Защо? Защото те не знаят и няма кой как да им обясни. Първо трябва да започнем от анатомията и физиологията на гласа и след което да обясним позицията, поемането на въздух, за да може те да изкарат своя максимален глас и да бъдат добри певци. Кажете няколко прости съвета, как може да пазим гласа си и когато пресипнем, какво да направим, за да го върнем обратно? Ами, първо се получава умора на гласа. Защо? Защото от прекаленото много говорене, след което нямаме добра саливация, това е всъщност увеличаване на слюнка, която да, нали, когато говорим, ние трябва да имаме добро увлажняване, за да не се получава тази сухота. Но най-голямото правило, което и най-големият секрет, който никой не го знае, пък затова съм обучавана в чужбина, е, че трябва да си поема въздуха от носа, а не от устата. Носа е този, който затопля, пречиства, увлажнява и обогатява с кислород въздух. И когато е правилно подаден през носа, на практика няма този проблем, който се получава, за да има сухота в устата и да пресипва гласа. Благодарение на усилената работа на професор Диляна Вичева, България ще бъде домакин на Европейския ринологичен конгрес през юни следващата година. На форума се очакват над 2000 специалисти от цял свят. Какво си пожелавате да ви се случи през идната 2023 година, след като тази постигнахте една от най-големите награди лекар на годината? Моята награда е благодарността на пациентите, на приятелите и на всички тези, които работят с тях. Това е достатъчно. Моята награда е, че България ще бъде домакин на Европейски ринологичен форум. Това, бих казала, е епика в моята кариера, за което 25 години работя целенасочено. Това са безсънни нощи, контакти и много свободно лично време, което аз давам в името на България. Обичам България, горда съм, че съм българка и съм горда с това, че съм възпитаник на Медицинския университет Пловдив. И всичко, което давам от себе си безвъзмездно, това е любов към медицината, любов към това, с което се занимавам, любов към науката и съм благодарна на моите родители, благодарна съм на моето семейство, благодарна съм на академичното ръководство, че гласува това доверие да ме избере да бъда част от водещия екип на Медицинския университет Пловдив. Благодарна съм също на моите работодатели, с които работя, колегите, с които работя и всички български оториноларинголози, които винаги са ме подкрепали във всички мероприятия в годините, които сме правили съвместно. И за тяхното присъствие, за тяхното единство, за тяхното веселие и най-вече за сплотеността и всички изживени хубави мигови, които сме имали заедно. Така че Коледа е, нека доброто да живее в нас и никога не забравим, че сме българи. Да бъде! Желая ви здраве и нека Витлемската звезда ви засипе с благодат, мир и светлина. Весело посрещане на Рождество!